Хорица, добро утро, мале, очите какви са ми. Часът е 7, или не мога още да се събудя, или има някаква алергия, лятото имам, очите ми стават дроп. Но повода за това е да ви кажа, че отиваме в Белград. Идеме в Белград. Ще ви взема заедно с мен на най-големия музикален фестивал на Балканите, който е 3 дни. 27, 28, 29 юни. Но аз ще бъда днес 27, само за един ден. Разбира се, за най-яката част и най-яките гости. Кафенцето задължително. За 3 часа ми е резервацията. Ще ви покажа къде. Уникално място си избрах да пренощувам, да си сипя горивото горе и потегляме. Хора, да не изпусна отбивката за Белград. Да. Айде, Белград! Прозореца ми е разбит от мухи. Но пък вижте, вижда се града. Все едно влизаш от Пловдив в София. В смисъл, пътуваш в... Да, разбрахте ме. Хора, аз почти пристигнах. Мисля, че ето тук съм си запазил апартамент. Точно до реката. Ще ви снимам. Това е сградата, символ на Белград. Хора, вижте, епа голяма. Чакам да изчистят стаята. Много рано дойдох. Но сега ще паркирам в паркинга и пак ще изчакам да се настаня. Има премеждия, преживях, че направо половин час докато намеря къде е паркинга. Гледката е топ, много е яко. Вижда се реката, много е яко. Взимам си душ, нещо ще хапна, ще се разходя набързо и тръгвам към парка пеша. 30 минути е някъде. Пеш, няма да излизам с колата, че до вечер ще е лудница. Все пак е музикален фестивал, ще има много хора. Много хора ще дойдат сигурно с колите си. Така че по-добре... тук бях на концерт, аз между другото. Къде беше? Септември месец. Пак бях. Дали там беше? Да, тук. Имаше концерт, само че не бях концертно от тук. Елате да ви покажа и апартаментчето. За 200 евро на нощувка. Белград на води. Така, както винаги един рум тур. Започваме от банята с туалетната, изчистена. Топ. Кухничката, няма да готвим. Долу има много готини ресторанчета, кафенца. Това предполагаме гардероб, пералня. Спалничката, топ. Много готино шкафчето, гледала. Ето тук е телевизора с климатичето, масичка. И аз заради това си го наех този апартамент, заради гледката. Вижда се Белград. Супер. И реката. После ще се разходя. Ето го моя аутфит. Готов съм за избухване. Малко да хапне. Дегустация. Капе от типич. Добро. Времето се развали.
почна да духа. Но пък поне хапнах и ето вижте зад мен колко е красиво. Но пък поне хапнах, заредих се и отивам сега пеша до там, мисля, че 40 минути някъде пеш. Ще се разходя покрай реката. Ето вижте. Много е яко. Дано се оправи после да не завали, да развали всичко. Тук надолу беше. Тук надолу цяла редица има с барове, кафета, ресторанти. Фактически аз трябва да измина цялото разстояние и целият този мост, за да стигна до парка. То даже се чува и музика оттам, но още е рано. Те вратите отварят 6, концерта започва от 7. Иначе ето тук, като се почнат газарските кафенца, ресторанчета чак. Вижте какво интересно за дечицата. Ето ги любимите ми сгради. Един ден ще си купя апартамент тук. Първо газария в Белград. Ох, изморих се. Хора, концерта свърши, аз се прибирам, силички не ми останаха, няма да се снимам, че не приличам на нищо, но ще се включа от тераската да видите как е вечер и утре ще се обяснявам. Айде, лошо ми е. Ох, прибрах се. И вижте колко е красиво, това ме успокоява. Къде бях стигнал? Да, тръгвам си, пътувам за София вече обратно. Като цяло мина доста шантово този път, но пък готино беше. Накратко, никога повече няма да си взема билет, където и да е, на който пише фен вид. В случая беше тук в Белград на този фестивал, а винаги VIP, горе, VIP-а. Направо просто би се стори, не знам защо. Имаше нормален такъв, който е отзад по средата и тези отстрани. Тоест това е било VIP отстрани. И аз си мислех, че тъй като беше на Кока-Кола, си мислех, че това е за да има фен среща там с изпълнителите. И аз викам, не, давай, си взема този билет. Накрая щяха да ме смачкат от хора. Върнах се в прах, тъй като земята там е на поляната. Качат тези хора, качат. В носа имах прахоляк. Така хубаво се изкъпах, че... И така. Надявам се този влог от Белград и този фестивал да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се за моят YouTube канал и следете какво качвам в моят профил. Чао! Видимо се!